В емисията ще видите. Организираха протест в подкрепа на пребития айтозлия Пламен Николов. Майя Манолова представи бяла книга на неразрешените проблеми на гражданите. Руският президент обяви, че Кремъл вече печели превъзходство във въоръжаването над САЩ и Китай. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. Протестът в подкрепа на пребития айтозлия Пламен Николов се организира в социалната мрежа Facebook. Той е насрочен за тази вечер. 28-годишният мъж бе нападнат след разправия и избиване с група мъже пред заведение, намиращо се в ромската махала на Айтос. Протестът бе обявен за тази вечер в Айтос. Пламен Николов е настанен в момента за лечение в болница с комоциофрактура на носа, без опасност за живота. По случая районна прокуратура Айтос задържа за 72 часа Илия К., обвинен в извършване на непристойни действия, грубо нарушаващи обществения ред и изразяващи явно неуважение към обществото, като престъплението е осъществено в условията на опасен рецидив. От районната прокуратура в града допълниха, че Румен В. и Емил Е. също са привлечени към наказателна отговорност за същото престъпно деяние. На двамата е определена мярка за неотклонение парична гаранция в размер от 600 лева за всеки обвиняем. В момента все още има няколко свободни места и може да се кандидатства по програмата за храни и топъл обяд на община Бургас. Това съобщи директорът на дирекция социални дейности и здраве Майя Казанджиева. Програмата за храни и топъл обяд вече има осигурено финансиране до края на 2019 година, съобщи Майя Казанджиева. Напълно безплатна за хората, които я получават, и сме успели да разкрием 3 пункта на територията на община Бургас за тяхно улеснение. Един е в Меден Рудник, където е пункта Аламинут, топлата точка в близост до Аламинут. Един пункт в Славейков до блок 38 и следващия в Изгрев до блок 28, за да може различните хора от кварталите да получават храната всеки ден в определен график, в индивидуални опаковки, могат да кандидатстват в община Бургас. Имаме изработени документи в деловодството, на гърба на централната сграда с колоните, и след това преминават през проверка от дирекция социално подпомагане и ние изключваме договор за услугата, за да получават храна, могат да получават всеки ден безплатна храна. Всички одобрени потребители ще могат да получават безплатна храна до края на 2019 година по тази програма на общината. Млад мъж има нужда от помощта ни. 32-годишния Иван Русинов страда от тежко чернодробно заболяване. Освен това, поради изтечение на обстоятелствата, той е останал в момента без дом и без никакви средства за препитание и лекарства. Преди 10 години на Иван Русинов му откриват чернодробно заболяване. От тогава до сега той сам или с помощта на приятели се бори с болестта. Няма близки и дом. Няма на кого да разчита, дори и да си закупи лекарствата. На месец лекарствата ми струват от 25 почти до 60-70 лева, защото те са скъпи, сравнително скъпи и помагат при това тежко чернодробно заболяване, което аз имам почти от цели 10 години и ме е много трудно без лекарства. Има болки, има кризи. Заради диагнозата си Иван Русинов има ТЕЛК 30% с право на работа. Лятото за кратко по време на сезона е работил. Сега обаче отново е на улицата. И се нуждае от съдействие за някаква по-лека работа, за да може да си изкарвам прехраната, да имам договор за задължителни осигуровки, може да е постоянна, примерно да е с по-малко заплащане, но да си има задължителна осигуровка и договор и да мога да си покривам лекарствата. Точно заради нелоялни бивши работодатели Иван Русинов е без платени здравни осигуровки. За да му бъдат подновени, са му необходими малко над 400 лева. Само по този начин той ще има възможност да се лекува безплатно.
Не са ми платени здравните осигуровки и аз по никакъв начин не мога да отида да си направя никакви пълни изследвания, нито да вляза в болница, нито да ми се направят биопсия, нито да се лекувам, защото това трябва да се лекува. Всеки, който иска да помогне на Иван Русинов, може да се свърже с него на изписаният на екрана имейл. Омбудсманът Мая Манолова представи бяла книга на неразрешените проблеми на гражданите. Около 100 000 души са потърсили съдействие от институцията Обществен посредник от началото на мандата на Мая Манолова. Подадените жалби са над 35 000 и до този момент повече от 33 000 вече са решени. Според бялата книга на омбудсмана, в цялата страна има проблеми с монополните дружества. На преден план при анализа на жалбите излезе и друг проблем с анализа на таксите в банките. Има случаи, в които таксите при запорирани сметки стигат до 250 лева месечно, алармира омбудсмана. Мая Манолова съобщи, че работи по няколко направления в жалбите. Над 120 000 български граждани годишно, които биваха осъждани от арбитражните съдилища, вече са свободни от този рекет, тъй като арбитражните съдилища имат изрична забрана да съдят граждани по потребителски спорове, изобщо по каквито и да е спорове. Така че нашата кауза да спасим гражданите от произвола на арбитражните съдилища беше успешна. Но, за съжаление, така и не успяхме, тъй като не бяха възприети тези наши законодателни предложения, да сложим някакъв ред в арбитражните съдилища. Правя изрично дебело уточнение, че нямам предвид четирите арбитражни съдилища към работодателските организации, които имат своята история, своя авторитет, имат съответната експертиза на своите арбитри. Говоря за тези други около 30 арбитражни съдилища, които са поникнали като гъби из цялата страна, които се храняха изцяло на гърба на българските граждани, нечестно, съдеха ги за несъществуващи дългове, за отдавна погасени по давност, даже съдеха мъртъвци. Близо 12 000 нарушения на правата на потребителите за последните 3 години отчете омбудсманът. Нерешените проблеми са много, обясни Манолова и обобщи, че за сметка на останалите институции, тази на обществения посредник е убедила хората, че те трябва да търсят правата си. Инче омбудсманът може да работи ефективно и надпартийно, единствено в полза на правата на гражданите. Музейната лекция на Регионалния исторически музей, която се проведе днес, разказва за тракийското светилище на връх Шилото. Една вдъхновяваща природна забележителност, толкова близо до Бургас, все още остава неразкрита. Това съобщи лекторът по темата, археологът Константин Господинов. Старото име на Шилото е Карабаир, което означава черни връх. Очудващо е това наименование възникнало в черните дни на робството, противоречащо на обстоятелството, че върхът е вечно облян от слънчевата светлина поради своята височина и осамотеност. При хубаво време се вижда Стара планина, вижда се едно Емине, вижда се трите сестри над минералните бани, където също има отбелязано в литературата, че има някакви находки на един от върховете. Отдолу е манастир Тепе, също светилище от елинистическата епоха и има и римски материали. То разкрито ли е? Да, разкопано е преди години от Петя Кияшкина. Там, за разлика от нашето място, са запазени от едната страна, от северната страна, са запазени добре основите на крепостта на Зид с кули. Мястото, вероятно, е вдъхновило и древните траки, създали там светилище на своя бог, наречен Аполон, според изследванията на Александър Фол. Музейните лекции на Регионалния исторически музей могат да бъдат полезни за много ученици и студенти, но те все още не се възползват от този шанс да научат интересни факти и събития в музея. Те се провеждат почти всяка събота в различните клонове на историческия музей според темата с начален час 11.30 часа. А входната такса е преференциална. За възрастни 2 лева, а за учащи и пенсионери само 1 лев. Другиран на шофьор помете 7 коли в София. Инцидентът е станал след тунела в столичния квартал Люлин. 32-годишният водач на автомобила внезапно загубил контрол без видима причина.
Една посткомунистическа държава като България вече се мери с най-развитите европейски икономики и се чуди къде да разпределя излишъка си. Чехия трябва да разпределя нарастващото си богатство сред все по-голямата част от обществото си. Пет години след строги мерки, които доведоха до рекордно дълга рецесия, сега излишъкът на Чехия надхвърля дори този на Германия и Швеция. За този възход е виновна Алена Шилерова. Това е първата жена финансов министър на тази 10 милионна държава. Успешната министърка разпределя вече повече пари за всичко. Пенсии и заплати в публичния сектор, до забавени с години инфраструктурни проекти. Най-важният приоритет за следващата година е да се подобри положението на възрастните граждани, заяви Шилерова. Кога друг път да увеличим пенсиите, ако не в момент на просперитет? Мисля, че се справяме добре и обществото трябва да сподели ползите от икономическия растеж с нуждаещите се, заяви тя в интервю пред Bloomberg. Докато една Италия в момента остро се сблъсква с Европейския съюз заради дефицита си, чехите се наслаждават на неочакван ръст, който доведе до излишък в бюджета за тази година. Шилерова отхвърли критиките, че правителството води политики на популизъм и пренебрегва предупрежденията за фискалните рискове. С най-ниската безработица в Европейския съюз и най-бързото нарастване на реалните заплати за 15 години, държавната хазна се възползва от по-ниските социални разходи и по-високата данъчна събираемост. Чехия в момента има едно от най-ниските нива на дълг в Европа, а силното фискално представяне допринесе за обявяването й за най-стабилната икономика в Европейския съюз за 2017 година. Това е най-богатата държава от бившия източен блок. Тя отслаби традиционния си контрол върху разходите, който е в основата на един от най-здравите бюджети в Европа. Руският президент Владимир Путин обяви, че Москва ще разполага със свръхзвукови оръжия през следващите месеци. Важна стъпка, която ще позволи на Кремъл да спечели превъзходство във въоръжаването над САЩ и Китай. Свръхзвуковото оръжие може да се движи 5 пъти по-бързо от звука или около 1,6 км в секунда. Нещо повече, САЩ в момента не са в състояние да се защитят от подобна заплаха. Путин посочи, че свръхзвуковата оръжейна програма на Москва изпреварва тези на конкурентите й. Руският президент съобщи това по-малко от 8 месеца, след като той изтъкна нарастващия свръхзвуков арсенал на страната като непобедим по време на обращение към нацията. Новите руски оръжия включват крилата ядрена ракета, атомен подводен дрон и нова свръхзвукова ракета. Руският лидер коментира употребата на ядрени оръжия и увери, че Москва ще прибегне до такива, само ако бъде нападната. В света има около 14 500 ядрени оръжия и 9 нации, които ги притежават, според скорошен анализ. Русия и САЩ притежават по-голямата част от световните ядрени оръжия. Хиляди демонстранти, настояващи за независимост, се събраха в тайванската столица Тайпе, за да изразят неодобрението си от позицията на Китай към техния остров. Китай прекъсна контактите с правителството на тайванския президент Цай Ингвен скоро след встъпването в длъжност през 2016 година и засили дипломатическия, икономическия и военния натиск върху Тайван в опит да го принуди да се съгласи с настояването на Пекин, че автономният остров е част от Китай. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.